Аз съм Ели. Аз съм Никол. Аз реших да го кръстя Азар. Здравей, Азар! Ало, ще ли да Ало, момичета, здравейте! Ще дойдете ли у нас? Има някакъв дух. Ти се шегуваш с нас? Не може да стане. Как ще дойдем при теб? Какво като си ни приятелка? Заради един призрак ще ни убие, разбираш ли? Връщай се веднага, защото ни е грижа за теб. А пък не искаме всички да умрем, като по филмите на ужасите. Но защо? Защото ще ни убие, не разбираш ли? Вземи си кучето и бягай оттам. Значи разбрах какви приятелки сте. Не мога да повярвам какви приятелки са. Аз може тук да умре, а те какво? Това беше филмът. Дали Елица ще намери спасение или ще се лута нещастно в страха си.